Здравейте, приятели! Поръчах си арабски парфюми от homeandbeauty.bg, като този е чист арабски парфюм, не е клоник на оригинален. 150 мл е. Мисля, че цената беше около 49,90 евро. Ето какво представлява. Значи, доста е свеж и така наситен аромат има. Liquid Burn се казва. И значи, който реши, може да се го поръча в homeandbeauty.bg с 7% отстъпка до края на месеца. Аз имам специален промокод за редовен клиент и реших да споделя с вас. Ако решите да си поръчате ви, може да ползвате моя промокод. Промокода ми е Стоян7. Важи до края на месеца. Така че който реши, в homeandbeauty.bg може да си поръча парфюми с специална отстъпка от 7%, като промокода ще ви го оставя в заглавието на видеото. Чао, чао и приятен ден!